Здравейте хора, аз съм GameFortex и в днешното видео ще играем играта Repo с приятели. Надявам се видеото да ви хареса. Ще да бъдем, бе. Брат, така ме пусна. Добре. Ще управляваш количката. Кой е това, бе? Кой е Покрив беле? съм от тебе, бе. Що си грозен, бе? Ти ли си беле, бе? Защото така си избрах. Аз съм по-кръстив от него. Чакай малко, трябва да си оправи графиките. Чакай се, бе! Защо ми е Ама толкова къде си шибано, бе? Защо графиките ми са толкова шибани? Да, не ме са ми шивали. На мен... На мен ми е... Елате насам, бе! Насам елате. Нали как се затичал? Румене, не тичи. Ще падаш. Виж какво имам тук, виж. Кой имаш? Помогни ми. Ти го потроши, бе, ненормалник! Еба са майката. Дигай, ела, помагай, дигай. Давай. Давай, леко, Браво. леко. Давай, назад, Нека назад, за теб идваш, за теб идваш. Хуйба, бе! Хуйба, бе! Колко ясно. А! Добре. Вземам количката. Къде е количката? Шматка ли си взел никаква количка? Взема количката. Румене, спаси ли се? Да. Добре, диви се. Чакай да ще падне! Държа го! Държа го, давай. Пускай, Казвайте къде е давай. Казвайте къде е давай. количката. Казвайте Давай къде назад, е... Чакай, Не чакай, виждам. падна, чакай! Чакай малко, носете го на ръка просто. Нещо идва! Давай. Нещо идва! Нещо идва. Абе, вкарвайте бе! Гъга сме, гъга! Не. Какво е това, бе? Това е чудовището слаб. Айде, Някой се разфрача. Мен ме отрепа. Какво става, бе? И ти ли се отрепала? Ама, нали знаеш, че е Дискорд говори? Брат, то направо се му набрат, бе. Опа, Аре, още един. Пате, не. Ще го приема за да. Умрели сме, само това ще ти кажа. Ето, май не мога ни чуя. Не, натисни е до главите ни, като сме модни, човек. Мъртви сме! Мъртви сме! Всички Мъртви сме сме. мъртви! Всички! Всички сме мъртви! Той сега ще Убихме нас ли съживи чудовищата, с... Не, той сега ще нас съживи с количката. Абе, Мъртви сме, шматка, чуш ли? Чакай малко, искам да видя има ли още глави. я натиснете, само го натиснете, без да го задържите. Ами като гледам май само това оцеля. Топа не може. Давай. Само един може. Хайде, са ни смазаха, гледайте. Бата, умрехме от първото чудовище, ви. Бата. Беги, аз съм на едно кръв. Шматки, идвайте! Я босни малко дупето, На кой? Чакай да босна на тигъра първо. Добре. Какво стана, бе? Не бе, защо? Ново ниво. Какво стана сега?
Ново ниво, бе. Това е шопа. Блокират. Изчакайте бацко да ви боцна малко кръв Аз в съм- вратовете. Аз съм на 50, аз съм на 50. Я се навидете надолу ли? Или как ставаше, не помня. Аре, боцкай. Чакай малко, как ставаше бе? Не знам. Тук сме в шопа, няма как. Аз викам, изчакайте малко. Аз викам, изчакайте малко и като съберем повече пари тогава. Откъде само може да се хилна? Ами, не можеш. Можеш с... Тупо за мен е стренкт. На мен не ми трябва спид. Аз седим фил. Абе, що го натиснахте бе? Кой брои това така, бе? Защо го натисна това бе? Го натиснахте, бе? Нищо. Майко, колко ще те... Кой го пусна това бе? Стренкт е за мене. Ето ви хелт, има 25 хелт тук, не го ми трябваше хелт. Браво на вас. Добре, няма хелт. Чакай малко. Тайгър, спри за една Кажи, секунда. кажи, Спри за една кажи. секунда. Кажи. Обърни се. Не дей се обръщаш. Чакай да ти го боцнем. Май ставаше с Мамка му как се ставаш? Да. С С Аз си машин, или? не ми боска. С Не ми боска, аз съм на 76. Айде, аз съм на 70 вече. Аз Боснем. се паркирам, Добре, аз се давайте, паркираме бе. тук Оле, горе. блъснете! Айде, отваряй да тръгваме. Босни мене. Абе, боцнах ти веднъж. Колко ме боцна, само Ти и на толкова веднъж. на него... Ма на него ще му свърши кръвта, бе. Нали? Да, му свършва, бе. Пука ли ти? Ще потъпам в къща. Здрасти! Добро утро! Добър вечер. Айде, някой Да, друг да хвана е с количката сам. Трискате си нашата надежда. Криската? Не, абсурд. Криската Аз нищо не съм може да. шофьор. Аз съм шофьорката. Къде сте вие? Количка, бързо при мене. Нося радиоактивен Идва. чаша. Абе, Крис в тебе, бе. Бягайте радиация. Какво взривихте, бе? Радиация, защото Крис прави въдух. Идвам. Айде, давайте, слагайте в количката. Бавно. Ама да вкараме, чакай да вкараме. Беля пречи. Беля, ще падне. Дигни. Да вкарам хубаво. Пусти. Айде да я вкараме и директно към чекпоинта, за да може да я оставим, че да имаме място в количката. Има нещо. Дай намери първо чекпоинта. Я помня някой да завие количката, че не мога да завия. Тук няма нищо. Тук има ли нещо, което ни гони? Намерих нещо. Какво бе? Чакай. Пусти го. Аз съм на 67 кръв. Пусни я, Пусти я, махни от тук. Майко, край на нормално. Типички ли у нас? Да. Добре. Чакай. Абе, носи. Не знам какво е. Къде? Някакво радио. Къде е количката? Къде оставихте? Аз съм жив. Какво си жив? Кой вагони, бе? Куп ще си тръгна от мене.
Какво ме гони? От какво бягат? На всяко ниво има нещо, което ми се разгледа. А тегре, дай малко да, Какво бягат? да те боцна. Какво- Малко какво да те бягате? боцна. От една Радио гледна отивна ще го кутия, върна. ей! Радио отивна кутия. Кой е при мен, то умре ли? Чакай, не знам къде е количката. Тъп. Абе, къде е количката, бе? Количката къде е? Къде е количката? Количката къде е? Количката? Ох. Ехо! О! Намери гейта, намери Абе. гейта. Къде бе? Ела, тук, върни се. Върни се! Румане! Къде си, бе? Къде отиде? Къде си? О! Ела! Къде си? В Кенефа ли? Ко правиш в Кенефа, бе? Къде е той Кенеф, бе, брат? Къде е Кенефа? А. Не, Мирс, не. Не. Не, никакво куче няма да галя. Не. Не. А, така, аре, махи се. Къде си, бе? Ти къде си, бе? Ела тука. Какво правиш тук, Ето, бе, ето наркоман? там е гейта. Гейта е на тука. Той е бил в началото, ние сме го подминали. Его е. Къде, бе? Ето го. Ето го. Трябва да докараме количката. Ето го. Ама тя къде е? Ето го оттатък. Чакай, къде? Тук, Тайгъра, къде е? Тайгъра? Тайгъра, умря ли? Румане, И двамата умрях. Румане, къде си, бе? Тук съм, бе. Ще ме се... Дай да намерим главите, ти намери... намери си ти, добре. А, Чакай, падна една. чакай. Давай, ще нося. Тайгъра и аз. Здравей. Здравей. Не. Никола главата, чакай. Къде е на Никола главата? Аз ще я взема. Ама не вкарвай количката, Тайгъра, фърлям ти главата вътре. На Никола главата къде падна? Аз съм някъде някаква стена, брата, Как си, бе, палачо? Махай се тук. Ела тук. Червей. Тайгъре.
Къде? Нищо вече, ти се сети. Карай. Бягай, бягай, бягай. То не ни стига, мамкам. Трябва още Абе, нещо. тук Трябва още има нещо да такова, дай още нещо. Трябва да още много пари. Ето тук има. Има нещо за 1400, ще ни стигне. Малко не ни стига $200. Еде. Намерих. Батко, Жив ако съм. може да Чакай, ни... бе! Батко, ако може да ни боцнете отзад една-две инжектийки. Как се боскаш ти да боскаш? Ох, ами... Как се- Задържаш ми врата и с ляв бутон. Thank you. Хилнаме с 20. Хилнаме с 20 А минути на съм 20 мене? минути. А на мене? Ела бе, ама Румен да Ти ти си спина, аз пак нямам първа. хилът вече. Ох, Стига бе, че ти го толкова. континюш. Направо издасилих. Главата, бягайте, главата. Отивайте под пейка или нещо. Майко ю. Бухни, бе. Оче. Обърни се. Абе, няма нужда. Достатъчно хилт имам. Феникса май пусна мача. Тук. Феникса няма ли Още ли, репо бе? това? Феникс няма ли репо? Главата! Стигайте го. Аз съм мъртъв! Кой погина, бе? Никола. Оле, се стъкна въгъл, още е там. Добро утро, Коста, мача ли пуснахте? Ай, главата е там! Пуснах порно. Окей. Е, това е. Той си седи в един ъгъл, братле, и не мърда оттам. Нали? Да. Аз. Ау. Някой оцеля ли бе? Някой оцеля ли? Да. Всички без Никола. Къде отиде тази глава? Ето я, тя умря до мен Никола. А главата тръгна направо. Никола махни бе, Никола махни. Extraction point. Знам. Тихо. Тук някъде... Къде отиде количката, бе? Главата, бягайте, главата идва, бягай. Плис! 10 бона. Плис! Къде ми е главата, бе? Виж сега, просто къде е Никола, бе? А? Виждам го, бе. Виждам го. Да, и къде е там татка? Абе, Отиде ли с на кой там? бутон се робвате? С кой бутон се робвате? Просто човека спринтвам и натискам контрол. Добре, видях. Добре. Тя те ходим да търси пред мен, защото... Какво направихте, бе? Брат, както си хода по един коридор, натискам таб, за да видя мапа братле, свалям, отпускам таба и все ще само гледам главата пред мене. Бе. къде избягаш? Къде отидахте, бе? Навлици. Направо и наляво. Някъде там е. Къде сте, бе? Малко бях видението на там. Кои лицето ми?
Има ли работи тук? Абе, каква е тази батерия, бе? Под леглото има нещо. Нещо за 1400. Румъне, я докарай количка. Пазете се, бе! Не, оставете количката тук, оставете количката тук. Колко имаме сега? Ма трябва да време и това. Има ли Ялото нещо? тук има много предмети. Къде бе? Охо, тук я има пачка с парички. пари. Абе, какво направи, бе? 10 долара. Къде е Ча количката? така, брат. Къде беше количката? Още в поне коридора. Двата за 1,9 ли, брат? Другаде има ли предмети още? Намерих extraction point. Какво направи, бе? Къде сте бе? Тук спи. Идем! Намери гейта. Пази се, бе, че ни пречи. Натам е гейт, само направо. Аз също тайгър, това купче, което е в кутията, може да го хилваш и репер да му дадеш да бъде хил. Ясно. Бягай да не кръв. Еми, Get back to здравей, the Никола. truck. Айде, здравейте, дайте да бягаме, че ще почнат да ни количката не ни гонят трябва. всички. Сега не ни, давайте да бягаме. А количката? Бягай. Бягай, къде сме? Мъртви сме. Аз съм мъртъв. Мъртъв ли си, бе? Не, жив съм. Махни бе. Той не ни чува. Там ако ни види. Къде си? Тайгър май. Тайгър погина, да. Давайте директно. Главата подгони кучето.
Не, Как- Румен как- натисна камиона. Кой? Румене, защо натисна да тръгнеш? Защото не знае какво е. Аз не можах да дойда, бе, брат. Айде шопа отново. Кой какво иска да си вземе? Аз искам хилт. На мене ми Разберете. трябва... Абе, Кой има? вземи ли батко? Давай, я да видим кой ти Ами- дава. New head to overplay. Браво. Вау! Хелт ли сте стига, сложили? Да, бе, аз сложих хилт. Къде си И аз тя? искам хилт. Ето ги бустър паковете. Аз Дай, викам къде е хелта? една стамина да взема. Той аз това взимам. Аз взимам хилт. Стамина апгрейд, стамина апгрейд. Дайте да видим още нещо. Взимайте стренг, имаме... Или мен да ме бъфвате на макс стренг, или някой още да има стренг, защото аз имам един. То няма стрент. Махнете нещо. Така, айде, давайте. Давайте. Да натискам. Да. Айде и към това да тръгваме. Айде. Абе, гайс, матча е почнал, бе. Да, знам, това бе. казах. Аз викам сега всеки да си взима каквото си взима. За мен е задължителна стамина, аз не знам. За не мен знам. хилта е мой, хилта е мой. Той за мен едно хилт ми трябва. Използвай само веднъж хилта, Ето, за да може... какво стана? Къде отида? Чупи го. Някой иска ли стренг или аз ще бъда на максен с 2 Давай ти, стренг? давай ти. Добре, аз вече имам 2 стренг и едно стамина. Добре, продължаваме. Дайте един сейф и да почнем матча да гледаме. Еми, Също добре, може ли сейф. някой... Може ли Да, малко праси. хилт? Може ли малко хилт, защото съм на едно? Ела. Някъде тук трябва да. Ела, бе, чакай Ама, малко. Чакай, че Просто съм ми на земя. буцнете във врата. И как да си изправя? Не ми дайте да ми си С изправя. спейс, давай, Ама, натискай пусти, бе. спейс. Спами спейса. Така. Айде, давай. Набоцкай ме. Дай така. Чай, върни малко, че останах на тест. Върни малко. На 10? На 20. Върни малко. Аз съм на 20. Тайгър, Някой ти на друг да ти колко даде. си? На Тайгър, ти на 50. колко си? На Да 50. едно. Аз май имам такова. Добре. Румене, ти дай малко да е. После скрин защитука почти Румене, на дай макс малко, бе, хилци. брат, дай малко. Почти на Добре. макс хилци. Пич, Аре, почти бе, на брат, ти макс си почти на макс, хилци. бе. Ох, Аз съм на благодаря. 30. Аз съм на 40. Аз съм на 40 вече. Щастлив И аз съм съм. на 40. На И 40. аз съм на 40. Добре, Ето, айде. перфектно. Бийте Айде. един Как се, бийте как един се прави сейф и сейф? до там. как се прави сейф? Quit game или? Аре, бе. На Нямаш кой дадох хилт? ли... На кой дадох хилт, ей? На кой Не ми дадох хилт? излиза, не ми излиза сейф. Вземи се от Тайгър, на деструкта колко мейн хилт? меню. И така хора, това беше от нас. Ако искате още подобни видеа, ударете лайк бутона, абонирайте се за канала и ще се видим в следващото видео. Чао, чао и до следващия път.